преди официалния старт. Очакваме Крейгърс да ни поканят за техния голям плащ. Добре дошли, уважаеми зрители! Добре дошли в слънчева Варна, където днес ще се проведе маратона на морската ни столица за пети път. Третият по големина град в България събира най-добрите бегачи в дългите бягания в своето маратонско бягане. Вече традиционно за този път още по-голям залог има в това бягане, защото то е финалното в веригата бягането начин на живот. Аз съм Евгений Николов и ще имам възможността в следващите близо 3 часа да бъда ваш гид в света на дългите бягания. Старт финала е тук на площада пред драматичния театър, близост до фонтана, който, разбира се, заради метеорологичните условия в момента не е напълнен и не дава своята красота, но въпреки всичко това няма кой знае какво значение. Въпреки неприятната ситуация, въпреки тежките условия, които са в момента, знаете всичко това, което ни притеснява в последно време, близо 700 бегачи от 32 страни са тук в България, за да ознаменуват маратона на Варна. Едно бягане, което трябваше да се проведе през месец май. За съжаление, заради затварянето тогава на изцяло както на Европа, така и разбира се пандемичната ситуация, която беше в България, така и не се случи. Иначе, въпреки че като цяло зрители има малко, знаете, всичко е със спазване на изискванията, които са в държавата, в тази сериозна обстановка. Тук все пак ще има някаква програма, която ще зарадва малцината зрители, които са тук. С танци ще бъде ознаменуван на днешния маратон. Маратон, в който очакваме отново надмощие на най-големите нации в дългите бягания, специално що се отнася до бягането на 42 км. Ще имаме много интересни бегачи, които ще видим тук. Безспорно, най-голямото име, което виждаме тук в маратонското бягане, е Фелисиен Мухитира от Руанда, който има 2 часа 10 минути и 58 секунди от маратона в Рим през 2019 година, където завърши на 6-та позиция, участник на световното първенство през миналата година в маратонската дистанция. В Доха той завърши на 22-та позиция в това иначе изключително тежко бягане, което тогава започна в полунощ местно време. Сега в 9:30 ще бъде даден старта на надпреварата на 42 км и тази в полумаратона на 21 км. Общо 4 обиколки по 10 км и половина ще направят участниците. Какъв е техният маршрут? Той започва тук от площада пред драматичния театър Стоян Бъчваров в морската ни столица. След това преминава по близките улици и пешеходната алея, за да влезе в морската градина, където участниците ще пробягат по близост до морето,
за да завършат своята обиколка от 10 км и половина. Имат леко изкачване след излизането в морската градина, което ще бъде доста трудно. Виждате, министър Красен Кралев, безспорно може да се каже, човека, който даде старт на маратона на Варна преди 4 години, през 2016, е отново тук. Благодарение до голяма степен и на неговото старание беше създадена и тази верига, маратоните, начин на живот. Верига, която включва маратоните в София, Стара Загора и Варна. За първи път в тази верига маратона, верига маратон и бягането начин на живот, във Варна ще бъде определен победителя, който ще вземе големия джакпот от 20 000 лева. Няколко са претендентите за това да се случи. Безспорно начелно място сред тях е Юсеф Сбаи, победителя от маратона в София, който има 15 точки в веригата. Ноам Джебет от Кения при дамите и Радуан Нуини от Марокко при мъжете ще бъдат другите претенденти, с по 10 точки имат те. Всъщност шансове имат още двама от бегачите, които са тук, Дънкан Коеч и Клементин Мукандага, съответно от Кения и от Уганда. Какъв е регламента? 15 точки получава победителя, 10 втория, 8 третия, 5 четвъртия, 3 петия и 1 шестия. Но всичко това може да се случи само ако се покажат резултати от много висока класа, постижения под 2 часа и 20 минути при мъжете и под 2 часа и 45 минути при жените, дават шанс да се печелят точки от веригата маратона начин на живот. Виждате вече участниците, които са строени. Те трябва да стартират с маски, които могат да свалят после по време на бягането. В този старт ще участват близо 400 бегачи, точно 379. 102-ма са участниците при мъжете в надпреварата на 42 км, 195 метра. При дамите 32 предизвикват себе си, за да завършат тази класическа дистанция. 174 са участниците в полумаратона при мъжете, 71 са дамите в тази надпревара. Малко по-късно, след 10 минути, ще стартират и участниците в бягането на 10 км и половина. За съжаление, тази година няма да имаме масова дистанция от 2 км. Обяснимо предвид ситуацията, която имаме в момента. С фаворитите може да ги видите в началото на колоната. С 151 номер е Радуан Нуини, с 152 Юсеф Сбаи, двамата герои от Софийския маратон. ...30 секунди до старта, който ще бъде даден от министър Кралев. Да пожелаем успех на участниците в това истинско предизвикателство. Ето ги Юсеф Сбаи и Радуан Нуини, видяхте ги. Маратона на Варна вече е факт. Участниците са по трасето. Стискаме палци на всички да завършат в тази надпревара. Да кажем и за българските участници. Може би с най-голям интерес очакваме представенето
на Шабан Мустафа, който е в надпреварата на 42-195. Шабан Мустафа ще можем да видим с номер 251, ако не се лъжа. Секунда само, разбира се, за да... Точно така, 251 номер е Шабан Мустафа. А Надежда Ангелова, най-добрата българка в Софийския маратон, отново предизвиква себе си. Стискаме и палци и се надяваме този път да е близо до третия час. Красиви кадри от морската столица виждате в момента. Имаме шанса да ги наблюдаваме благодарение на безвъзмездното съдействие на Теодор Дулев, за което целият екип на Българската национална телевизия, който реализира това телевизионно предаване, му благодари. Виждате и фаворитите на вашите екрани. Участниците, които виждате в момента, са най-отпред, са състезателите в полумаратонската дистанция. Малко след тях с белия попник и съответно до него с оранжевия са участниците в маратонското бягане. Най-лесно ще ги разпознаете, тъй като с червените номера са състезателите в маратона, тези в полумаратона са с сини номера. Маратонското бягане е едно от малкото състезания, където едновременно стартират и участници, професионалисти и аматьори, хора, които предизвикват себе си, всеки с различна цел и идея. В полумаратонското бягане също имаме интересни състезатели. Виждате ги в момента. В полумаратонската дистанция може би най-големия фаворит е Джоашки Протокоеч. Поне на хартия той има най-добър резултат от тези, които виждаме тук, с час, 2 минути и 4 секунди е личното постижение на Джоашки Прото. 653 номер е той. Повторение на старта виждате в момента, а иначе състезателите в маратонската дистанция влязоха вече в морската градина. Ерджан Арслан от Турция, един от гостите от югоизточната ни съседка, е в ролята на пейсмейкър. Пое доброволно ролята на пейсмейкър в маратонската дистанция. Ерджан Арслан, състезател с 2 часа и 12 минути от маратона на Берлин през 2019 година. Иначе виждате състезателите на 10 км, които се нареждат, за да могат да стартират. Нещата като че ли полека-лека дойдоха на мястото си. Двамата лидери, Радуан Нуини и Йосеф Сбаи, рамо до рамо, с Оливера Евтич. Виждате на вашите екрани Оливера, петкратна участничка на Олимпийски игри, шеста на Олимпийските игри през 2004 година. Много неприятен инцидент се случи с нея на Софийския маратон. Беше грубо блъсната на старта. Най-хубавото нещо е, че Оливера е тук. Ще стартира и ще я видим по трасето. Един изключително класен атлет, вече на 43 години. Самата тя
вече влиза и в треньорска роля. Но хубаво е, че България отново я привлича. Близкото и приятелство, дългогодишните отношения с Даниел Дуков, спортния директор на маратоните на София и на Варна, спомага това да се случи и да видим толкова класен бегач от висок ранг тук на маратона на Варна. Страшно много се радвам, че виждам в момента пред себе си с усмивка на лицето Оливера Евтич, която си разменя думи с Иван Попов, един от лидерите в 10-километровата дистанция. За разлика от надпреварите на 42 км и 21 км, тук на 10 км се надяваме, че победите ще бъдат български. Ето е Оливера Евтич отново на вашите екрани. Един от големите съперници на Оливера Евтич ще бъде Маринела Нинева. Маринела, националната ни шампионка на маратон, на полумаратон, както и в планинското бягане, ще стартира този път на по-кратка дистанция, на 10 км. Много дълъг сезон имаше Маринела Нинева. Дълъг и успешен. Подобри резултатите си в полумаратона, стана балканска шампионка на маратон в Кюстендил, така че много хубав сезон направи Маринела Нинева. А виждате, че малко куриозно участниците бяха залаяни от кучета, които се разхождаха по морската алея. Винаги го има и този риск. Ако хората могат да бъдат контролирани, за съжаление, животните трудно могат да бъдат контролирани да не бъдат по трасето, още повече, когато трасето е толкова дълго. Един от фаворитите видяхте на старта, Сава Тодоров. Ще го видим малко по-късно. А иначе групичката на лидерите в маратона в момента е в морската градина. Състезателите приближават самата морска алея, която ще ги изведе близо до морето. Много голям шанс дава Варна да се бяга непосредствено до брега на морето, което е създава изключително приятно усещане както за състезателите, така разбира се и за телевизионните зрители, които ще си припомнят летните емоции. Сега разбира се да се насочим към старта на 10-километровото дистанция, 10-километровото бягане. 181 са участниците при мъжете, 131 са тези при дамите. Двама са най-младите участници, които ще стартират в надпреварата. Те са на по 6 години. Захари Захариев е един от тях. Еврипидис Калоянис е другия. Най-възрастният участник в надпреварата на 10 км половина е на 73 години. С година по-възрастен участник има в надпреварата на 21 км. Състезателите вече излизат на морската алея и ще имат възможността да се насладят на красотата на Черно море в неговия есенен вариант. В момента състезателите от полумаратона водят в групичката. Нормално е, те имат да бягат две обиколки по-малко. Тяхното темпо, разбира се, че ще е и по-бързо. Пет секунди до старта на 10-километровото бягане. Оливера Евтич беше първата, която премина стартовата линия. Иначе на първа редица видяхме Сава Тодоров, Иван Попов с зеления екип на Берое,
Стоян Владков до него с светло-зелени екип, състезател на Дунав Русе, иначе атлет от Дряново. Зад тях с номер 16, 1616 е Стоян Владков, с 1681 е Иван Попов, веднага зад него е Сава Тодоров. Йордан Петров виждаме също зад тях, Оливера Яхтич също зад лидерите при мъжете. Маринела Нинева ви споменах, че ще бъде тук в надпреварата. Ще бъде и Силвия Георгиева, едно момиче от Варненската школа, която тренира вече в Актив 2013 побив при Николай Боруков. Иначе състезателка, която израсна при Цонка Господинова в Евър Варна. Да пожелаем успех на всички участници. Ето че Дънкън Коеч вече пое лидерството. Дънкън, който има 5 победи в маратони от 2008 до 2017 година. Две от тях близо до България, в Букурещ. Иначе два пъти е бягал в България, в София само че. А победителят в полумаратона Богдан Симеонович сега получава своята награда. Опитват се да се откъснат Дънкън Коеч и Жан-Баптист Симукека. За тяхната атака се хваща Юсеф Сбаи, но поизостава лекичко Мустафа Мухитира Фелисиен. Да видим дали състезателят от Руанда, който имаше инициативата в третата обиколка, ще успее да се задържи за това темпо. Да, настигна ги. Така че групичката от четирима състезатели заедно преминават в надпреварата по последната обиколка. Виждате, използват шанса, че дърветата разсичат трасето, за да преминат по различни пътища и съответно да вземат леко предимство. Разбира се, те са наясно, че трябва да гонят време под 2 часа и 20 минути, за да спечелят точки в надпреварата в маратона. Виждате и Деси Добрева, която след малко ще завърши своето бягане на 21 км. Един доста специален момент за всеки един, който е предизвикал себе си да успее да завърши бягането, независимо дали той е на 10 км, дали е на 21 км или тези, които се опитват да завършат класическата дистанция от 42 км, 195 метра, кръстена на град Маратон. Знаете, легендата за Атинския войн, който пробягва дистанцията между Маратон и Атина, за да съобщи за победата на атиняните. Иначе четиримата състезатели вече в рамките на 33-4 километър. Тук и в виждате и при жените лидерките продължават да са начело. Лидерките продължават рамо до рамо, при тях те първа ще се разреши битката за победата. Те след малко ще преминат тук в влизането в своята четвърта обиколка.
Наум Джебет и Клементин Муканданга. В една и съща позиция са Наум Джебет и Йосеф Сбаи, защото евентуално при победа те биха при победа на Джебет по-скоро и при второ място на състезателя от Марокко, те ще си изравнят по точки 25 в битката за големия джакпот от 10 000 евро или 20 000 лева, каквато е неговата левова равностойност. Виждате. Основният фаворит за победата тук при мъжете, или по-скоро състезателя, който има най-голям стимул за да спечели тук, Йосеф Сбаи. А доколкото виждам, при Тереза Ставрева вече е Деси Добрева, която приключи своята битка на 21 км. Точно така, не ме оставяш да направя някаква изненада на нашите зрители. Изпревариме с коментара си, защото е много наблюдателен. Деси Добрева наистина току-що финишира и вече е при нас. Ура! Първото ти участие на такъв маратон, на полумаратон. Второ, първото беше на Софийския, преди там колко беше 3 месеца, пак полумаратон. И това е второто ми съвсем непрофесионално и музикантско участие на полумаратон. Мисля, че доста добре се справих. Като резултат? Като време. Ами да, 1,47 за непрофесионалиста, доста добре. Важното е, че го правя за удоволствие, а не за някакви резултати. Какво те мотивира така да се пуснеш в тия полумаратони? Все пак 21 км е доста сериозно разстояние, а тук във Варна и трудно трасето. Ами, първо много обичам да бягам. Бягам съвсем редовно. Второ, Варна е моят любим роден град. Може да е малко по-труден, обаче е много красив, защото се минава през цялата морска градина и най-вече покрай плажа. Така че с удоволствие бягах това трасе. Трудно, не трудно, беше много хубаво и мотивираме това, че правя нещо за себе си. Тоест, че се развивам и личностно, поставям си някакви малки цели и се старая да ги постигна. А това беше моят пейсър, който сега ще завърши, който почти през цялото време бягаше много добре, но по едно време трябваше малко да го задмина, за да успея малко по-бързо да финиширам. Понеже музиката не делима част от твоя живот, с коя песен, така, коя твоята победна песен, с която финишира или която си те наникаше в главата, ако имаш въздух, може и така да ни я изпееш. Ами знаете ли, по принцип наистина музиката ме следва навсякъде и може би едва ли тук ще бъде песента Лудо Младо, която ми е любима и на която съм си кръстила дори проекта и бенда. По-скоро песни от рода на Вятър, Речи, Балкан, Стен. Ето такива героични, които ти дават темпо. Но истината е такава, че през цялото време мислих за моята малка щерка, която даже ме посрещна с викове, и за моята майка. Колко много неща е постигнала тя, с колко много неща се бори и колко много ни помага на нас, колко много сила и заряд ни дава всеки ден с такива герои. В моя живот няма как аз да съм по-назад. А майките са едни истински герои, такъв пример си дават и на твоето дете всъщност с днешното си участие. Надявам се просто да съм добра майка. За финал, музикален поздрав за нашите зрители. Би ли отправила? Ами, за финал първо искам да пожелая на всички да са здрави. Част от това е да се грижите за себе си здравословно, като поддържате някакъв тонус, дух с някакъв спорт. Пейте си винаги, когато можете, който пее зло не мисли. И искам да ви поканя от вашия ефир, съвсем наскоро ще бъде моят концерт в Пловдив. Той ще го има на 25 ноември в Пловдив, в зала Сила. Всички мерки ще бъдат взети. Чакаме ви и ще пеем и играем с моя бенд, с танцорите. Ще бъде прекрасно. Благодаря ти много, Деси. Още веднъж честито за прекрасната инициатива, която си подела, както и за медала, с който вече си се окичила победител на още една сцена. Това от тук, колеги. Благодарим на Тереза Ставрева и на Деси Добрева. Наистина много хубаво е, когато човек прави нещо за себе си. Прекрасно послание от Деси Добрева към всички,
които искат да всеки ден да побеждават по малко себе си. Ето, че тя го доказва. Сега състезателките в надпреварата при дамите, лидерките Наум Джебет и Клементин Муканданга ще влязат в последна обиколка. Метри ги делят от влизането в тази последна обиколка. Да видим какъв ще бъде техния резултат. Час 56.32. Час 56.32 означава, че състезателките се борят за резултат около 2 часа и 35 минути, което е изключително силно като постижение. Виждаме, че битката за победата вече е между трима. Да видим дали обаче за втори път Юсеф Сбаи ще измъкне победата в веригата бягането начин на живот, както го направи в София. Много интересна битка между опитни състезатели в маратонската надпревара. Предстои да видим. Жанси Мукека на 40 години, Дънкан Коеч на 39, 40 годишен е и Юсеф Сбаи. Атлети, които имат много сериозни постижения в своята кариера, много пробягани маратони и съответно имат опит, който ще им бъде безценен в това бягане. Всички знаят, че финалното изкачване ще бъде може би най-трудното, може би и там ще видим кой е запазил най-много сили за победата в тази надпревара. Ще бъде изключително трудно и изключително интересно. Не пропускайте тези финални метри, уважаеми зрители, защото ще бъде много-много сериозна битката за победата и за наградния фонд. Победителят печели тук 4000 лева, а пък победа и рекорд на трасето добавя още 1000 лева към наградата, която ще спечели победителят. Виждате, че състезателите, поне тези, които познават добре морската ни столица, вече са в края на морската градина и след малко ще преминат под арката, едно също от емблематичните места в морската ни столица. Лидер вече е Жанси Мукека от Руанда. Все още на втората позиция се държи Юсеф Сбаи. Третият е Дънкан Коеч. А иначе двете лидерки в надпреварата при жените след малко ще минат по тази най-трудна част, най-трудно спускане, което ги води към морската алея. Наум Джебет и Клементин Муканданга все още не могат да разрешат битката помежду си. Леко сбутване тук, предизвикано от факта, че Муканданга беше премина покрай едно от загражденията, едно от колчетата, докато Джебет също беше избрала възможно най-краткия път. Разбира се, случват се такива неща. Не става дума за някакво много сериозно сбутване между състезателките. Дате Надежда Ангелова на вашите екрани. Една от най-добрите ни състезателки в маратона. Едно момиче, което преминава през джудото, след това
ориентирането и маратоните станаха нейната страст, страст, която тя редовно споделя. Самия факт, че майка, която е на една година, с едно годишно дете, а виждаме, че атака на Юсеф Сбаи вече му дава предимство пред Дънкан Коеч. Жанси Мукека остава на третата позиция, така че, както вече ви споменах, височината ще реши всичко. Височината, която състезателите достигат до хотел Черно море. И ето, че Юсеф Сбаи се насочва към победата в маратона на Варна. Юсеф Сбаи ще спечели в надпреварата в Варна. Метри го делят от победата. Разбира се, той няма, може би, да успее да постави рекорд на трасето, но пък ще слезе под 2 часа и 20 минути, което ще му даде и необходимите точки, за да спечели джакпота. Ето го Юсеф Сбаи, последен завой преди да дойде тук на площада пред операта в Варна. На втората позиция е Дънкан Коеч. Юсеф Сбаи гледа колко близо или колко далеч е неговия съперник. Дънкан Коеч втори, трети е Жанси Мукека. Юсеф Сбаи, големия победител в Варненския маратон. Да видим какъв е резултата на Юсеф. 2 часа, 17 минути и 24 секунди за победителя в маратона Юсеф Сбаи от Марокко. Победителя в веригата бягането начин на живот. Втора позиция за Дънкан Коеч. 2 часа, 17:41. Трети е Жанси Мукека. 2:17:49. Отлично, отлично състезание за тримата атлети. Браво, прекрасно представяне. Много големия победител днес и във веригата бягането начин на живот се казва Юсеф Сбаи. Ето, че мароканецът много умно проведе това бягане и спечели надпреварата за съжаление на Фелисиен Мухитира от Руанда. Въпреки че той водеше през почти цялата трета обиколка, той завърши четвърти на цяла минута. 2:17:25 е официалното време на Юсеф Сбаи. На 12 секунди след него е Дънкан Коеч, на 26 Жанси Мукека и точно на минута Фелисиен Мухитира. Разбира се, ние изчакваме от тук нататък и всички останали. След победата на Юсеф Сбаи вече той е при Тереза Ставрева, така че нека да ги чуем. Точно така, първите думи на големия победител от маратона тук във Варна, победителят и от Софийският маратон. First of all, Юсеф, congratulations! Първо, Юсеф, поздравления! How do you feel? Как се чувстваш? Доволен съм, защото за първи път спечелих във Варна. Удовлетворен съм, че бях тук. От 3 години съм тук. Харесва ми града. И благодаря на публиката, благодаря на организаторите. Благодаря на моя менеджер Йонка Насев. Благодаря на вас също, че сте тук. What was the hardest thing in today's competition? Какво беше тежкото в днешното състезание? Едно
Non so cosa, cosa devo dirti. Не знам как да ви го кажа. Съм браво да парлари инглези. Трудно ми е да, да бягам в да говоря английски на, на италиански. Доволен съм, както ви казах преди това, че спечелих състезанието. Благодаря, че имах възможността да бъда тук. Благодаря на организаторите. Оставяме Йосеф Сбъй, за да си поеме глътка въздух, тъй като наистина преди минути той финишира. 2 часа и 17 минути е неговото време. За съжаление не успя да постави рекорд на трасето, но все пак постигна една впечатляваща победа, за която заслужава огромни адмирации. Благодаря на Тереза Ставрева за това английско-италианско интервю, което имахме с Йосеф Сбъй. Важното е, че успяхме да го осъществим. Ето и неговия финал, сега виждате на вашите екрани, финалните метри на големия победител в веригата, бягането, начин на живот. Успех, успех за Йосеф Сбъй, много мъдро, много прекрасно бягане на Йосеф. Исмаил Сенанджи ще завърши на шестата позиция. Секунди го делят от преминаването на финалната арка. Вие виждате пък същевременно битката при жените. Ето го и Исмаил Сенанджи. 2.33 и 27 е неговото време. Едно изключително силно постижение. 2.33 и 28 е корекцията, която вече има като официален резултат. На 6 минути след Йосеф Сбъй завършва Исмаил Сенанджи. Клементин Мукамданга или за Наум Джебет. Подозирам, че ще се случи горе-долу подобна ситуация на това, което видяхме при мъжете, че излизането от морската градина ще реши всъщност над преварата. Виждаме, че облаци постепенно започнаха да се събират. Това виждаме и от кадъра, който е от движещата ни се камера, движещата се на мотор камера. Не съм много, може би, хората, които могат да си дадат сметка колко трудно е това, но аз лично като участник и в двете мероприятия. Искам да благодаря на екипите на Българската национална телевизия и на всички, които работят за това, че ви правят преки свидетели на това, което се случва в тези толкова тежки състезания в маратона на София и в маратона на Варна. Иначе Йосеф Сбъй, големия победител, продължава да получава поздравления от публиката по трасето. Дали 26-годишната Джебет или доста по-опитната 35-годишната Мукамданга ще спечели победата, ще видим. Мукамданга през миналата година завърши 6-та в маратона на Осака. Тя завърши 6-та в маратона на София. При Тереза Ставрева отново имаме събеседник, така че нека да чуем. Точно така, намирам се в компанията на Исмаил Сенанджи, който записа едно страхотно време на Варненския маратон. Hello, Исмаил, and congratulations for your winning. Поздравления за тебе. Thank you. How do you feel? Are you pleasant? Как се чувстваш? I'm very excited. Аз съм доволен. Една минута по-бързо от това, което треньора ми каза, което е добре. Трасето е малко трудно. Аз опитвах да на изкачванията и изпусканията да наваксам. 2.23-2.25 мисля, че ще бъде. След първите 9 км аз знаех, че съм добре и че ще
се справя добре и се чувства много добро този факт. Искам да благодаря на организаторите, че успяха да направят състезанието, въпреки че въпреки опасността от COVID. Искам да поздравя всички състезатели, които са тук, да благодаря на моя клуб, на България и, разбира се, и на неговата любов. Точно така, именно това е това, което е задържало Исмаил Сананджи тук, неговото прекрасно семейство, което беше заедно с него и на Софийския маратон, съпругата му, както и прекрасната му дъщеря. Те и сега са тук, плътно до него. Сега виждаме тук, що финишира и Шабан Мустафа. Очаквайте следващите ни включвания. Точно така, Тереза. Шабан Мустафа завърши своята надпревара в маратона. Шабан завърши на 8-та позиция с 2 часа 29 и 35. Шабан Мустафа вече е при Тереза Ставрева почти секунди след като финишира. Като един истински маратонът, Шабан Мустафа няколко секунди след като финишира вече е тук. Най-напред, как ви се стори днешното състезание? Това състезание е доста сериозно и като конкуренция, и като организация. Аз се радвам, че успях да вляза в десятката. По принцип, аз съм планински състезател. Силата ми е в планинските маратони, но поради пандемията тая година маратоните по Алпите бяха отложени и се наложи да се насоча малко на равнинни маратони. И се радвам, всичко мина успешно. И така. Сериозна беше конкуренцията, наистина. В днешното състезание страхотно време направиха в всички дистанции състезателите. Все пак за теб като спортист тази година на пандемия, която така с това състезание на открито може би поприключва като сезон. Да, това е едно от последните състезания. Вече не знам дали ще има други мероприятия до края на годината. Като гледам каква е обстановката и за до година нищо не се знае какво ще бъде. И така, че за мен вече сезона приключи за тази година, ще гледаме за година вече какво ще стане. Да, с поглед назад към изминалия сезон, удовлетворени си от постигнатото, въпреки перипетиите, пред които бяхте изправени вие? Разбира се, да, целта ми беше да сляза под 2 часа и 30 минути на равнинния маратон. За планински състезател това е една сериозна скорост и се радвам, че успях да го постигна. И мога да се пожелая само здраве за напред. Това ли е нещо, към което, кажи ни обаче, ти това си го пожелаваш, но към какво ще се стремиш до година? До година, ако всичко върви нормално, ще гледам на планинските маратони, защото там ми е силата и трябва да се докажа там, където ми е мястото. Благодаря ти, пожелаваме ти го. Чухте първите думи на Шабан Мустафа, буквално секунди след като той приключи над преварата. Благодарим на Тереза, благодарим и на Шабан Мустафа. Иначе битката при дамите вече е в разгара си. Клементин Муканданга с много лека преднина пред Наум Джебет. Да видим коя от двете състезателки ще успее финален спринт на Клементин Муканданга. И състезателката от Руанда вече изпреварва Наум Джебет. Тя се насочва към победата. Дали ще има сили Наум Джебет? По-скоро може би не, за да успее да хване атаката на Клементин Муканданга. Финален спринт, както и при мъжете, само че при мъжете много по-рано Юсеф Сбаи успя да изкове победата си, докато тук вече в тази част, в уличките преди площада пред Варненската опера, Клементин Муканданга завоюва победата в надпреварата в маратона. Със сигурност ще имаме рекорд на трасето при дамите. Резултат малко над 2.35 очакваме от Клементин Муканданга, след като не успя да завърши в тройката на маратона на София. Сега Клементин Муканданга ще спечели победата в маратона на Варна. Да видим какъв ще бъде нейният резултат. Втора Наум Джебет. Наум Джебет като че ли няма сили. За нея доста тежки са последните метри. Клементин Муканданга сега ще обиколи фонтана Шадравана, който е пред Варненската опера. Да видим и какъв резултат ще даде Клементин Муканданга. Както ви казах, малко над 2 часа и 35 минути, но ще имаме едно изключително силно постижение за състезателката
от Руанда. Победата е за Клементин Мукандага. 2, 35 и 13. Много тежки финални метри, много тежък финален спринт. Втора позиция за Наум Джебет. Ето че Клементин даде всичко от себе си в финалните метри за победата. Надяваме се, че няма да се стигне до сериозна медицинска помощ. Да има нужда от сериозна медицинска помощ състезателката от Руанда. Но освен победата в маратонското бягане, тя успява да подобри и рекорда на трасето. Така че поздравления за Клементин Мукандага, голямата победителка при дамите в надпреварата в маратона. Победи за Мароко и Руанда в маратонската надпревара в Варна. Очакваме след около 5 минути, 5-6 минути да финишира и третата Карен Ван Прюен от Белгия с номер 7. Тя ще бъде първата европейка. Трудно е на Клементин Мукандага. Наистина, доста трудно бягане беше за нея в финала. А иначе руандийската група е доволна от това, което се случи. Сега не знам дали Жанси Мукека е много доволен от своето трето място. Едва ли пък ще е доволен Фелисиен Мухитиро от факта, че завърши четвърти. Клементин Мукандага, много трудно е за нея след финалните метри. Важното е обаче, че победата е за нея и че в крайна сметка стигна до успеха тук и до най-добър резултат в Варненския маратон. Ето и последните метри на Клементин Мукандага. Успех за представителката на Руанда. Може би сега е момента да се разделим преди да видим финалните акорди на състезанието във Варна, да се разделим за кратко, след което отново ще се върнем тук на трасето пред Варненската опера. В момента на вашите екрани с белия екип голямата победителка при дамите Клементин Мукандага, която днес постави рекорд на трасето в Варна. 2 часа 35 минути и 14 секунди е нейният официален резултат. На 7 секунди зад нея е Наум Джебет. Ние очакваме Карен Ван Прюен да завърши като трета в надпреварата. Струва ми се, че е огромна разликата между нея и Наталия Семенович от Украйна, за да може Семенович да завърши по трасето пред Карен Ван Прюен. Едва ли ще имаме много сериозна конкуренция за третото място. Пета за момента се движи Илхан Елмуради от Мароко. Шеста Адриана Василато от Гърция. Надежда Ангелова се движи на 10-та позиция. Тя е преминала за 2 часа и 39 минути в, на 36-тия километър, 36 километър и половина. Надежда Ангелова в много сериозна конкуренция за местата между 8 и 10 с Биляна Кираджиева и Катерина Похлот, и двете от Сърбия. Всъщност тук би трябвало да има някаква грешка от това, което ни
представят организаторите, тъй като Биляна Кираджиева е състезателка от Северна Македония. Но както и да е, Биляна Кираджиева, Катерина Похолот и Надежда Ангелова в групичка. Надяваме се, че ще имаме възможност да видим финала на Надежда Ангелова в рамките на нашето пряко предаване. Ние тук полека-лека изчакваме и всички останали състезатели, които ще наближат по трасето. Ето я с номер 7. Сега след малко ще завърши и белгийката Карен Ван Приоен. Към финалната права се насочва състезателката от Белгия, Карен Ван Приоен. След секунди ще премине, тя вече е в края на трасето, делят я буквално метри. Ето я Карен Ван Приоен, след малко ще се появи и в кадър. Карен Ван Приоен от Белгия на третата позиция. 2.42 и 31 на 7 минути. На 7 минути и 17 секунди след Клементин Муканданга, най-добрата европейка в бягането. Наталия Симеонович се насочва след малко към четвъртото място. Доста трудно бягане и за Карен Ван Приоен. За Карен Ван Приоен резултата също е по-бърз от рекорда, който имахме на Рут Матево, така че челната тройка поставя лични рекорди, поставя рекорди на трасето. Разбира се, за рекорд ще бъде счетен резултата на победителката Клементин Муканданга. Интересни моменти от маратонското бягане. Явно не всички тичат по трасето. Маратонско бягане, което беше ознаменувано с победите на Юсеф Баи и на Клементин Муканданга. Челната десетка с двама състезатели, представящи България. В маратона Юсеф Баи първи с 2 часа 17 минути и 25 секунди. Дънкан Коеч от Кения втори с 2.17.37. Жанси Мукека от Руанда трети 2.17.50. Под 2 часа и 20 слезе и другия руандиец Мухитира, Фелисен Мухитира, 2 часа 18.24. Пети Юмер Алканолу от Турция с 2 часа 22 минути и 3 секунди. Угандиецът, състезател на Евър Варна и представящ България Исмаил Сънянджи, 6, 2 часа 23 минути и 28 секунди. С 2 часа 25 минути и 12 секунди, 7 е Симон Гонсалес от Испания. 8 Шабан Мустафа за България, 2 часа 29 минути и 35 секунди. 9 Радуан Нуини, втория от маратона в София, този път с време от 2 часа и 34 минути и 43 секунди. Силвио Стойка завършва десетката. Румънецът е с 2 часа 37 и 18. Награждаването в момента тече. Министър Красен Кралев е на трибуната. Шабан Мустафа получава своята награда за 8-то място.
Ето го и Симон Гонсалес. Шесто място. Исмаил Селанджи, България. Шесто място. Исмаил Селанджи, България. Ето го Исмаил Селанджи. Наградния фонд 200 лева за 10-то място, 400 за 9-то, 500 за 8-то, 600 за 7-то. Исмаил Селанджи получава 700 лева за 6-то си място. Юмер Алканоглу от Турция с 2.22.03 ще получи наградата на от 800 лева. Фелисиен Мухитира от Руанда ще получи 900 лева за своето четвърто място. Резултатът от 2 часа 18 минути и 25 секунди на минута зад лидера, победителя Юсеф Сбаи. Няма го Фелисиен Мухитира. Жанси Мукека е на третата позиция. Той ще получи 1400 лева от наградния фонд. Дънкан Коеч. 12 секунди го разделиха от победата. Той получава 2000 лева. И сега Красен Кралев, министъра на младежта и спорта, ще връчи наградата на Юсеф Сбаи. Той печели 4000 лева от наградния фонд. Не знам дали сега или по-късно ще му бъде връчена наградата на Юсеф Сбаи за победител в веригата бягането начин на живот. Иначе челната шестица при жените вече завърши. След Карин Ван Прън, Наталия Семенович от Украина четвърта с 2 часа 46 минути и 17 секунди. Адриана Василато от Гърция завърши пета с 2.46.33. С 2.46.48 шеста завърши Илхам Ел Муради от Марокко. А виждаме и състезателки с малко по-скромни възможности. Продължаваме с избраните моменти от маратонското бягане. Очакваме да видим дали ще попадне в прякото ни предаване и най-добрата българка. Имаме още около 10 минути. Така че искрено се надяваме, че ще имаме шанса да видим Надежда Ангелова. Иначе на 12-та позиция за момента върви Милка Михайлова. По-назад са Борислава Видева и Билсарин Сюлейман. Очакваме след малко да старт финала да пристигне и седмата при жените. Това ще е Павлина Балтой от Румъния. Едно изключително красиво място е площада пред Варненската опера, Варненския оперен театър.
какво се случи в другите дистанции. Да ви напомним малко по-рано. Победа при жените за Франсин Ньомукунзи в полумаратона. Състезателката от Бурунди спечели за час 12 минути и 46 секунди. Доста по-напрегната беше битката при мъжете, спечелена от Богдан Симеонович от Украина с час 5.27 на 14 секунди пред Жан-Мари Ньомукиза от Бурунди. А на 10 км и половина победата беше българска, спечелия Стоян Владков. Стоян Владков, който завърши за 33 минути 40 секунди, като изпревари с 8 секунди Павло Верецки от Украина. Трети завърши Иван Попов. Иначе при жените победата е за голямата Оливера Евтич, шестата от Олимпийските игри в 2004 година. Оливера спечели 10 км надпревара, 10 км и половина, 37 минути и 10 секунди. Маринела Нинева втора за 38.49, трета Силвия Георгиева с 39.55. Едно изключително силно състезание в маратона на Варна. Имахме възможността да видим днес, уважаеми зрители, с рекорд на трасето при дамите и с първо място при мъжете за Юсеф Сбаи. Сега награждаването на първите 6 при дамите. Йохама Омуради от Марокко печели наградата от 700 лева, 800 пък печели Адриана Василато от Гърция, Наталия Симеонович от Украина печели за четвъртото си място 900 лева за 2.46.17. Третата Карен Ван Прюен от Белгия с 2.42.31. Нейната награда е 1400 лева. Наум Джебет от Кения. Втора, тя получава от директора на състезанието Анатолий Илиев своята награда. 1400 лева и победителка Клементин Мукандага от Руанда. Ето и голямата победителка. Тя ще спечели 5000 лева, не само 4000, а и победата за рекорд на трасето. Клементин Мукандага. Победителката в днешния маратон. Ами мисля, че с тези финални акорди на маратона на София можем да си кажем довиждане, уважаеми зрители. Изключително много ви благодаря, че бяхте заедно с нас в това приключение. Благодаря на екипите на Българската национална телевизия, които работиха днес. Екипа, който работи по това телевизионно предаване. От нашия екип пожелания за всичко най-добро. Останете с програмата на БНТ3 и бъдете с спорта, който ще ви предложим в следващите няколко дни, защото ще има от всичко. Тенис на маса, колоездене, футбол. Така че бъдете с БНТ3, защото има какво да видите.